Здравейте, приятели! Зеленчуците са нещо, което присъства задължително в моя хранителен режим. Ям зеленчуци на всяко хранене, старая се да подбирам разнообразни източници и да си правя различни варианти на един и същи зеленчук като приготвяне. Затова днес ще ви покажа две рецепти за приготвянето на тиквички. На мнение съм, че когато един зеленчук може да се яде суров, същото и за плодовете, е по-добре да не преминава термична обработка. Затова едната ми рецепта ще бъде с сурови тиквички, колкото и да е странно на някои хора, че обичам толкова много сурови тиквички. Другата рецепта ще бъде с печени, защото понякога си позволявам за разнообразие на вкусовете. Първо ще приготвя с суровите тиквички, която е изключително лесна рецепта. Предполагам, много от вас са се сещали този вариант, особено ако са правили смес за кюфтета от тиквички. Те се приготвят на същия принцип. Взимаме тиквичката, предварително съм я измила и я настъргваме на едрото ренде. Хубаво е тази салата да се приготви непосредствено преди сервиране, защото тиквичките, особено когато се посолят, пускат много вода, тъй като цяло са с високо водно съдържание. И ако си направите експеримент да оставите в една купа настъргани или нарязани тиквички, ще видите колко много вода пускат. На мен ми се е случвало през деня да си нося тиквички в кутия и да става направо лопа вътре. Но това, за да ви е прясно, вкусно, непосредствено преди сервиране. Настъргваме. Ще настържа две по-големи тиквички. Обичам големи порции. Пък и честно да ви кажа, стига зеленчуците да не са моркови или пък салатата да няма цвекло. Изобщо не броя калории, не гледам въглехидрати от зеленчуците. И като цяло смятам го за гарнитура към основния хранителен режим, но нещо много важно, за да допринася за поддържането на алкално-киселинния баланс в организма. Много зеленчуци, много плодове са алкални храни и затова е хубаво да присъстват в менюто. Така, тиквичките са настъргани. И сега идва ред за правенето им и овкусяването. Използвам морска сол. Между другото, ако се чудите какво да си правите кутиите от добавките, това е варианта за подправки. Щипка морска сол, копър. В случая нямам пресен, имам замразен, но сега е сезона, използвайте пресен. Много по-уханно и вкусно ще. Обичам много копър, затова ще сложа повече. Ще сложа 2 щипки копър. Тиквичките си отиват чудесно с чесън, но аз предпочитам да не е пресен в случая за тази салата, затова слагам на прах. А и не е толкова остър мириса и вкуса, особено при предстои излизане след хапването на салата. Така, достатъчно. Слагам оризово олио, много ми харесва комбинацията от тиквички и оризово олио. Зехтин, пробвала съм и с зехтин, също е вкусно, но оризовото олио определено е по-добрия вариант. Слагам 30 мл. Салатата ни е вкусена. Остава само да разбъркаме. И е готова. После ще ви покажа сервирана на снимки. Другият вариант за приготвянето на тиквички е във фурна за печени. Предварително сме пуснали фурната на 200 градуса да загрее хубаво. Като цяло предпочитам да не ги държа много, затова 20 на минути, дори даже 20 на са много. Ги нарязваме на 2 през средата и след това обръщам вертикално, нарязвам тиквичката на лентички и дебелина около на око половин сантиметр. Внимавате да не срежете някой пръст.
Не ме бива много с ножовете, затова си внимавам и действам бавно. Така. Взела съм голяма тава, предварително тук съм си нарязала още тиквички да има и нареждаме кръгообразно, така че на места тиквичките да се застъпват, но по-голямата им част да бъде открита. Не е хубаво да бъдат на два пласта, за да може все пак да се изпъкат добре тиквичките и на места, където тиквичката е по-тънка, да стане хрупкаво. Така, правиме и тиквичките. Много морска сол, копър задължително, навсякъде. Чесън на прах. Взете до тук съставките са същите, както и при салатата. Но е известно, че тиквичките си вървят с копър и чесън. Така. И червен пипер. В случая аз ползвам сладък червен пипер. Ръсвам обилно навсякъде. Дори ще сложа още малко, защото малко съм си подценила количеството тиквички. Така, може съвсем малко оризово олио да сложите. По принцип не е хубаво, знаете, студено-пресолените олия да минават през термична обработка, но съвсем малко. И да не сложите, пак не е фатално, стане много вкусно. Може да сложите след като се изпекат, също е вариант, до който прибягвам и аз. Изпичат се, изваждате ги и след като стигнат, поправят. Готови са ни, вкусени са ни тиквичките, слагаме тавата в пълната и седиме до желаното изпичане. Аз обичам на места да са омекнали, на места да са хрупкави. Това от мен. Към салатата днес, например, ще си имам голяма свинска пържола. Въглехидратите съм си изяла сутринта и след тренировка, така че сега караме на зеленчуци и месо. Хубав ден от мен! Чао, чао!